Кристи Храменико! Уважаеми зрители, намираме се на спортната площадка на Грипс Арена, град Раковски. Както виждате, тук купона и състезанията текат на макс. Разговаряме с един от организаторите, господин Георги Жеков. Здравейте! Здравейте, привет на всички зрители на канала М. Как сте? Много добре, настроението е супер. Напрежение няма ли? Напрежение, нека да кажат тези, които участват. Е, добре да е, вие като организатори, като хора, които имате и близки хора в отбора, не може да нямате напрежение. Когато гледаш оспорван добой, напрежението не липсва. Така че има адреналин, има тръпка. Много е приятно, че младите деца така имат ентусиазъм, имат хъс, имат желание, имат настроение за победа и в крайна краища в Раковски става нещо, което нали, помага за младите деца да тръгнат в правилната посока. Това е нещо различно, организира се за втора поредна година. Какви са вашите наблюдения тази година? Има ли повече хора, интереса нараства ли? Още е рано да се каже, едва началото на турнира е. Така че миналата година имаше много лошо време, ако се спомнят зрителите. Тази година поне прогнозата се очаква да бъде по-добра. Сега трибуните са така, започва да се пълнат. Смятам, че има хора, които
биха отделили времето си тук, така че ще бъде добре всички да се насладят на децата, които толкова време са тренирали и днес на ето първата победа е факт вече. Раковски е показал, демонстрира сила. Какво по-хубаво от това? Наистина пожелаваме ви невероятен успех по времето, през което тече турнира. Той е два дена, след маничко започва откриването. Какво включва програмата по откриване? След малко ще започне откриването, ще има приветствие, ще има поздрави, ще има от естествено всички организатори. Така че всеки един е добре дошъл да дойде на това мероприятие и надявам се да достави удоволствие на всеки един от зрителите. Защо решихте да станете организатор? Значи основната причина е, вижте, че отраслото поклонение е просто насочено към виртуалната среда и много от тях губят връзка с реалната действителност. Спорт е начин, по който децата се изявят и да остават ненужните неща и да дадат своя ентусиазъм, своята устраност, своята цел към неща, които наистина допринасят нещо от тяхното поведение. Защо точно тук в Раковски? Раковски е перфектно място, та прекрасна арена, която нашите приятели от Грипс са построили. Е едно прекрасно място, което, нали, не много градове могат да имат, нали, а ние трябва да сме чувстваме привилегировани, че имаме такова съоръжение и независимо, че, нали, те са инвестирали доста време, ресурси и финанси да се случи това нещо, така че това е много голяма придобивка за градене. Наистина е така. Как се чувствате да като организатор, част от организацията на едно такова нещо, което е полезно като цяло за обществения живот в град Раковски? Точно това преди малко казах, че общественият живот, нали, едно такова събитие, нали, организирано, нали, и предоставено на всеки един човек, който иска да се присъедини към това нещо, то не струва на никой нищо, освен да вложи емоция, желание и да прекара едно чудесно време. Да, ама не всеки ще го направи това за хората. Ето, за това е свободно, всеки, който иска да го направи. Да, вие защо решихте да го направите? Аз преди малко казах, нали, освен да откъснем децата от виртуалната реалност, сам това ли е причината? Основната цел са децата. Когато те имат пример, когато те имат поле на изява, много от тях, нали, стават, се запалват за това нещо. А това е правилното нещо. Освен това, всички родители, които са покрай тях, всички познати, близки, те се чувстват съпричастни. Това събужда, нали, една обща цел. Една обща цел, която силото ежедневие така не става толкова сила, става много по-приятно. Разбира се, благодаря ви много за това участие. И аз надявам се за наистина това да допринесе за така на фона на толкова тежки събития, които се случват около нас, да една така да подобри емоционалния статус на нашите съграждани. Наистина, сигурна съм, че това ще се случи. Ще да подобрим настроението в положителна посока с следващия материал, който ще излъчим. Уважаеми зрители, останете с нас в този хубав юнски ден, а и хубава вечер, за да имате един страхотен уикенд и едно страхотно преживяване. Останете с програмата на канал M. We'll be right back.
Уважаеми зрители, продължаваме да се включваме от спортната площадка на Грипс Арена, град Раковски. Точно преди да започне официалното откриване на баскетболния турнир, разговаряме с отец Румен Станев. Здравейте, отче! Добър вечер! Опиш тук? Ботев! Вие сега тук като гост, като отец, като играч, като какъв присъствате? Каква е вашата роля днес или всякаква? Точно гост не бих казал, малко даже като домакин, защото знаете, че все пак това е игрище на църквата, църковен имоти, но благодарение на фирма Грипс, на двамата братия Йонко и Любо, успя това игрище да придобие този вид. И аз съм много радостен, защото виждаме какъв ентусиазъм, а колко много деца тренират, играят, също и по трибуните. Това, което радва всеки един човек, когато види тези усмивки по лицата на тези деца. Верно, че наистина не се сетих, че вие сте и в ролята на домакин и разбира се, сте щастлив да видите резултата от стопанинстването на точно нали, този терен. Предполагам, че ще вземете участие в откриването. Надявам се само да станем по-бързо, защото след малко имам литургия, но ако не мога тук да благослови, ще благослови църквата. Така че да, поканен съм да дам един благослов, да може децата да нямат контузии, всичко да бъде така, Бог да ги благослови, да бъдат здрави и да могат да играят и да се радват. Също така искам да кажа, че напоследък наблюдаваме, това е едно мероприятие, е част от мероприятията, които съживяват нашия град, живота в нашия град. Вие какво е вашето мнение? Подкрепите ли такива събития, мероприятия? Разбира се, те са много важни, защото показва, че градът е жив, има дух, има живот, има млади хора. И по някой път дори така идват като че ли в повече, но точно това е радостното, защото постоянно имаме покани от тук, от там, от другото място и човек не може да насмогне, но... Добре да има повече, нали? Да, но това е хубавото, че за всеки, според неговите интерес, има възможност някъде да се включи. И колкото повече спорта се практикува, толкова по-добре и за града, за подрастващите, за всички. Благодаря ви, отче, че взехте участие в нашата програма. Желаем ви успех. Желаем ви приятно прекарване, доколкото успеете да останете, разбира се. Да, благодаря. Успех на децата. Пилите и кадети до 16 години. На втория ден, разбира се, започваме с мини баскетболистите до 10 години, а след това следва и турнира при мъжете. И сега, за да открием както подобава баскетболния турнир, позволете ми да дам думата на отец Румен. Здравейте! Много съм щастлив, че това игрище е така пълно с деца и хора, които са дошли да ги гледат. Виждам усмивките по вашите лица. Аз ще се моля наистина да няма така случай на травми, да няма лоши неща, а само хубави неща да ви се пъсват в живота и в този турнир. Затова един благослов. Господ да бъде с вас, да ви благослови всемогъщия Бог Отец, Син и Свети Дух. Амин. Успех на всички! Благодарим отец Румен за хубавите думи. А сега ще помоля и господин Цветан Жеков, който е един от инициаторите на турнира, за няколко думи към всички вас. Добър ден! Благодаря на всички, които се намерят на тази площадка. Ще ви пожелая успех, здраве и много, много бъдещи успех. Някои ще отидат нагоре много, а благодаря на вашия труд. Други може да се оставя по средата, но те да знаят, че трябва да спортува. Бъдете още веднъж. Живе здраве, успех на паразитството. Аплодисменти за Цветан Жеков и неговите хубави думи. А сега ще помоля тук при мен да дойдат господата Иво